Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ганс Хера от Bullight TV и тук играем с 4 момчета, футболисти на Барселона и едно момиче, да. Опа! Когато съм на парти, не искам танцуманци, искам само тоните. Мирослава, лаве, напак. Така, и днеска снимаме за Bullight TV. Трябва да си покажа снимката, снимка на мишката, но е яка, бежична и лична. Дай да почваме. Този дел ти е бойче. Мирославе, тъп ли си бе, човек? Ари, лаве. Който познае този звук, ще му дам 500 ръпа. Той снимаш ли? Да. Те ти ужасни. Да знаеш, че мога да взема този... Брат, ще щупя, смятай, ще те щупя отвън, ако го вземеш. Чакай, ние сега ще кисваме Бу. Танци-манци, в джоба ми холандци. Грозни сметки. Боба! Бам, бам. Боби, бобо! Бо. Ай, баба. Ай, дай ми тъс жаба да я Айде, пръсна. Джена. Моя го танки, бе. Ще смайтваш ли? Той го танки, бе. Абе, не де! Идиот. Мале. Виж колко трудно взе, бе. Елайт за Блу, бе. Абе, кажи поне едно мерси, бе. Мерси, Миро. Да, проблем мой тълче, като ми се ще. Стига, Тони. Кой е? Стига. Мада. Аз набих едно копие и то на автоатака и Бойко и къс. Стига, помагай, стига. Това не е толкова стига. Аз съм все пак винно, съм бе. Бум. Ама аз срещу кой съпорт цъкам? Мирослава, искаш ли ганг? Да ми. Какво да кажеш? Няма. Аз викам, сега ще го питах, Хел, ти искаш ли? Ганг. Ганг, бе, глухар. Ама, Ганг. как го мисля? Браво. Вземем твърд блута, сфера. Сетно да се... Сеп май дик. Че ти имаш? Тони. Кажи. И аз ще гангвам, те ли? Ти ли искаш да ми кажеш? Ари бе, Не те видях, че скочи. Ди умира, не умрях. То ще умре. Ах, те тук на бота ма дразнят вече. С луква много лошо. На колко е ясуто, е? Не знам, аз съм на малко тече. Махат. Фак ли, бе? Фак. Напа, бе. Good job. It's a double. Така лут. Браво, малко момче. Кой взе ти казих се ясуто? Между това, бе, аз съм всички цъкат с прожектите с обрат много бързо умиргат. Да, бе. Има някои с изключение. Аз примерно, аз съм. Какво ще станеш ти? Дигла. Ти я суняваш. Аз от мъга жол съм много. Мъка жого. Според тебе Курми такъв ще става. Тангва, бе. Не, бе. Значи как се бан. Оуей. Курми, ако се видиш този клип, те признавам за най-големия дърва. Та пак. Кой бе? Курми. Курмито.
Ви курмито няма да я обсъждате, защото ще ми каже. Баща му с мустака като... Ами мога да се чета твитърата след малко там. Майка му И от Коби, колата. може ли след като видиш жабога да дойдеш? Не. Това е да те отрежат. Чакай малко. Аз сега че ще дойда като ни се събера Или пред Коби, не дей идва, не дей. за винитката. Брат, нервиш ма, често така. Те са долу, бе. Чай да ти ларда. Те, бой, по колоните. Кашлям, кофи шоп, лева ръка. Ще го щупя ако добре. Заради този тапанар слова си забравих. Браво. Майко, то не видял. Направо се очудил де му дойде. Данито е по-добър. Стига, човек, Кристиян е поне как вече ще го би, човек. О, че грозен. Той Бойко идва да кисва, тук остана. Не идвах да кисвам. Аха, не може. Исках. Не, честно. Кил. И аз пък исках кил. Мимо, внимание. Сега идвам. Само дигна 5 кил. Тук ме подскачат те главите ви само. Малко хоп. Мързима да ги бия. Скрин е. Тони, тук съм, да знаеш. Добре, да, ако искаш. Айде. Фак. Ти ще го вземеш сам, тъй че Ще го вземем. Той се гледа сега. Тони, дай един кил, бе. Ето. Мерси, брат. Ай, аз очи ганга. И кой ви каже? СС. Да знаете. Не тук. Шлям кофи шоп, лева ръка, десен джоб. Не мога да този път толкова бързо. Да. Де са мои, бе. То на мене без че ми лагна споко. Може колко дойдеш е по-хубаво. Ами сега само вземам си бъфа, рекалвам и идвам. Тони! Шлям кофи шоп, лева ръка, десен джоб. Малко. Право, моето момче. О, 10-0. Вау. It's a easy. Ай, то не сте, май са гони ме, бе. Май. И първо умиране за тима на ФК Пирошка. Фъка певеца до грама. И до грамаста. Абе, не, бе, курмито и дилър сме. Тони, ела тука, бе. Ела тука да го вземем този нос. Нашия отбор се казва курмито е дилър. Ви бутнахте вече търят ли? Охо. Те са по 3 лева при нас. Маказик се идва. Чай ми може ще гангна от гората. О, Ти че стига да те пушне, аз Ти не няма го как да те очаквах. гангна. Ти много пушваш и като те вземи. Ой, ти дай не го цели първи път лачи. Май. На колко кое е? Опа. Няма мулти, значи. Чай, вземи тия с миньони, той като тия ти би търташ по такова взе. Няма, ако сори. Това обаче, Ей, той Варс още не осъзна, че ще умре скоро. Не, остай, той да разбава. Окей. Викам да... Тони, ай за есуд. Който... Само да не Тигам бъде. ги се само, бе. Мишо се е бъгнала камерата, не му... Дай че обясня. Може да не бекам покрай се късвам. О, ще има ултимат. Би. Не мога да... По него вземи. Опа, лагме се, умрях ли? Forever. Браво. Като бацки игри го съм. Майко, ти са по 5-4 лева при вас, Християн. Да, бе. Но аз Мимо казах, седно, с ултимат. Само като взема бъв. Май правите ви първо умиране там долу.
ОМГ, Християн, ти вече си легендар. Да. Тонто гледай кой го прави там. Той Тонто май е легендар. Той по трета го изта... такова. Тонто по трета го скъса това. Нищо не направя. Аз скочих стената. Но няма как, те като стоиш няма как да ти гагна. Да, знам. Ти не го оставя да те пъшне. Те звънте да ще ги убим. Хубаво. Давай, бой ако можеш. Добре. Да. Дях ти са хилна, за ти викам да ти го оставя. Този вече има 141 стака. Колко пари имаше? Идва Дай. 3 и Тръпни го 500. ако можеш. Аз имам 300 и се реканах и скупя. Поряй там вече. От тая намито, човек. Тая намито, ако знаеш как го спаси. Тя се хама. То всички са хама и майта си играч. Аз пек съм, той го бе, аз пек съм в тъде. Опа. Бягай бе, педал. Не бе! Човек там фаща да ми го кисни и аз съм фащай. То сега малко тук се издава. Така. Тази гравър е доста положително. Не е доста... Бле. 20 минути да се рендерма. Ето се скъте. Аз се рекал бъде. Я го напитал, аз имам мултитон, да знаеш. О, аз слизам долу да взема някой друг асус. Или някой друг кил. Ами той съпорта и там те, че мога и кил да взема, пък Не се Християн. знае, защото Християн има ултимейт. Еми точно, то нали той казва Християн. Давай. Джими и по-пак сме силни, Тут нещо ма нямаме, не то с нас са. Колко на малко стана. Сори, аз се пуснах ултимейт. Тоби, то има 171 стака. Еми, какво да направя, човек? Ако го бяха цепнал, ти ще да умре. Абе, Хасан. човек. Тостото между другото Опа. е слаб. За кого направих сега? Бягай. Някой толкова смърт. Еми, играй Той хилва и съм. дефанзивно, човек. Че го пушваш до тук и после викаш не си гангнал. Няма как. Има ли ултимат? Той ли да? Защо? Няма как да хилна. Няма хил. Чакай, сега ще го идем. Майката. Няма да изказвам. Село! Учиш теории. Майко мерси тука. Аз съм сега наред да хелпвам. Но, няма, ма. Сори, просто се скочих с тебе, ама. Ще да не се кремираш, че сме заедно, да не коментираш. Знаеш, пак. Така. Боби, трябва ли ти фарма там, бе? Какво? Трябва ли ти фарма там? Еми... Не бе, бъцкам се ви. Да, трябва ми. Сланах ти смисъла. Ти умира... Фарма ти е важен. То пак ме уби, ето гледай го. Колен дивак, разбираш. О, че си го намалил, сега мога да взема. Ето с главния език мандрази. На главни букви пише. Мале, Господ е българ. Колен дивак, разбираш. Ясо!
Тони, чакай да вземете асист. Величко ще го вземем това на мида, поне да се сдавам, да извадя. Това не пускам хелпа. Той то много ще има намалтна, бе. Сериозно ли, бе? Хасо! Трофи. Абе, репорча, човек. Ето да знае, че къде го няма. Блицканка ни е... Отдавна ни... Чакай, той Хасан ще го дръпне. Опа. Абе. Ето. Ето тук са пак му. Човек стига, бе! Идвай насам, идвай! Карай да Кю, вървя. кю. Гледай го! И те се обръща! Махни се! Дай сега от него. Викам Блица пак го взема. Между другото и Хасан направо да го дръпне. Да, видях. Ай, сега ще видя с един гален. О, между другото сега човек. Една или две седмици гален ще да пие в травата. Смятай. Това гален е гачва. Да, бе, ще да в травата. И май ще ходим яма. Много тъпа игра човек направи, ще се кажа. Аре, бе! Галине! Тук ама галиннаха много яко. Ей, Пови, То искаш... се суд не осъзна ли, че имам ултимейт, май? Брррре, насъс, бе! Гагаммо. Браво! Това си моята. Аз идвам долу за то, че... О, да. О, да. Отдолу в Санто ще има линк към Facebook страницата на Галин. Нали? Пак не мога го фана! Ма слушай. То с матрона пак, бе! Знаеш как ми избяга? Връщай ота. Аре, тук да с молеца. И тъпа на мидъл чот, дай па педалати. Спая да майба в бълъка, що не го пуснах на мида. Иване. Галини. Християне, ще ме вземеш ли име? Къде бе? Трябва лято да гледаме Галин двамата. Ти бе, кой ще пусне носи малък за там? О, ще кажеш са някаква батка там. Батка, само да кажеш, че бати християн ще там, ще се пуснат. Добре. Утре ще отида и ще кажа. Ако То да не е пуснат... утре, бе. Какво? То да не е утре. Нищо ще кажа, ама ако не ме пуснат? Като не те пуснат здраве, да е. Като тъп, пуснат жито ще идем. Знаете ли кога ще хелна тук? Бойко избяга, не можа го хел на него. Мът, сериозно ли е? Ай, тук е мишката си за такова нечестно човек. Викам, избягал съм от тъгата, по време това такова. Не. Не стало. Да, с игра, ако дефитни, много яко ще стане. Майка тък ще аз пускам ултимейта. Човек, честно ще кажам, бахката по тази игра да направя. Брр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 rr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 
За малко трипълка. Имах... Витка ги цепи, тя направила. Аз съм 18-0. Пак аз съм 3-3. Аз той гледам тия с по 7 лева, вие сте по 10-11. Ние работа ни бяхме 7 лева, ти бяха 30. Айде,
И да, това беше от нас. Ако ви е харесал клипа, лайк, комент, subscribe. Харесайте, абонирайте се и кефам фън. То деца говореше сега голям дърво. Ай, чао.